юни месеце аз ви обещах да разказвам истории за деца. През последните години законите се промениха така, че и аз, който съм работил, сигнализирал и помагал по десетки случаи на деца в риск, днес вече не мога да правя това. Стана незаконно. Давам пример. Преди половин година с мен се свърза детето А, да го наречем. То през сълзи ми разказа отвратителна история, че татко му правил с него неща, които няма как да преразкаже по телевизията. Каза ми също, че иска да живее при майка си, но съдът е решил друго. Историята на детето А завършваше с плача Карбовски, помогни ми. След половин година чудене как да разкажа тази история, мога да отговоря на детето А. Здравей, А. Съжалявам, детенце. Не мога да ти помогна. Твоята съдба е в регулациите. Регулациите казват, че за теб е по-страшно да разкажа версията ти по телевизията, отколкото да се върнеш да живееш при баща си, който е правил с тебе онези неща, предполага се. Искам да ми простиш, мило детенце. Имаме огромни съмнения, че баща й извършил сексуално посегателство. Лежащи по спалната се търкаляха, целуваше, много прегръщаше. Детето след игра с него беше олегавено по цялото лице, гушка. Тя искаше да играе на тези игри. Възсядаше ме като лонче, опитваше се да ме прегръща и да ме целува в устата. Детето показвало с голи кукли. Така ги хваща и това са и движенията. В началото е казвал, че прави хубави неща, но след това е започнало да я боли. Не съм предполагал, че нещата чак до там са стигнали. Това е една трагедия, една мъка, която ако не я преживееш, няма как да се, как да почувстваш колко ужасно. Днешния проект сме озаглавили, казва се, всички страхове. Говорим с началниците на закрила на детето и с адвокат Петър Николов, който често поема без пари случаи на отнети от държавата България деца и ги връща на родителите. Става дума тук за местните проблеми. Детето, което плаче пред мене и което не мога да пусна, ми казва: Карбовски, помогни ми. Баща ми ме насилва. И тук аз опирам до тебе. Не мога да го снимам, не мога да го пусна, защото не защото не искам, не защото не ми дават, а защото регулацията е, не казва и дори града, в който е родено това дете. И ти по този случай си адвокат. Значи натискът е огромен по този случай. Аз до момента не виждам действие в интерес на детето. Виждам една група хора, която иска това дете да мълчи, но те не му помагат. И аз тогава си казвам, всъщност, те на кого помагат? На бащата ли помагат? Защото кое е по-важното? Дори 10% да е вярно това, което каза детето, вие първо трябва да направите така, че то да може спокойно пред вас да бъде защитено, да бъде настанено някъде далеч. Да го питате. Какво се случи, бе, дете? Те не искат да го питат. Те не искат да го питат. Кои са те? Те. Това са службите. Най-различните служби. На последното ни дело, дори съдията не искаше да го пита. Каза, че това щяло да му причини много голям дискомфорт и неудобство и нямало нужда да го питаме. Конкретно да каже за баща си нещо, каза за първи път на баба си на 5 годинки, че баща я пипа по пишото. Детето казва, че това му се случва от много маничка. Идвам при вас като човек, който винаги е бил ваш сътрудник. Сезирали сме ви, работили сме заедно във времето вече 20 години. Напоследък трябва ми експертно мнение. Как можем да работим ние, когато става дума за насилие върху деца? Имам конкретни случаи, няколко, в които, за да снимам едно дете, неговите показания, ми трябва разрешение от личния му насилник. Или е баща му, майка му, или е институцията, която е в момента е взела негови настойнически права. И всъщност какво имам право да кажа по
по регулация и по закон, надявам се да му осветлите, защото влизаме в непрекъснат конфликт с общото мнение, че вече не може да се работят теми за насилието на деца, върху деца, журналистически не може да се работи. Нашата работа е в тази посока насочена. Защо? Беше приета през 2017 година национална програма за превенция на насилието и злоупотребата с деца. Едни от основните стратегически оперативни цели, които заложихме там, е работа с медиите. Работа с медиите по начин, по който действително да отразяват случаите на насилие. Ето имам конкретен случай. Баща насилва детето си. Какво мога да кажа аз, какво мога да разкажа за това дете? Може да представите историята такава каквато е, без да разгласявате сведения за детето. Мога само аз да разкажа, детето не може да каже нищо. Детето може да представи историята, но по начин, по който да не може да бъде идентифициран. Може да посочите, че детето е примерно малолетно или непълнолетно. Може да представите историята, че се касае примерно за детето инцест. Детето може ли да си представи историята? Детето може да представи историята, но по начин, по който то да не може да бъде идентифицирано. Аз разбирам, че ако едно дете е насилвано от баща си, първо ми трябва неговото разрешение. Тук вече ние удряме на камък винаги в такъв случай. И от тук нататък, дори детето да плаче, дори детето да се моли, ние не можем да направим нищо. Родителите му току-що разбрах, че също не могат да бъдат показвани. Техните имена също така не могат да бъдат показвани. Защото така се идентифицира детето. Разбрах. Още по-лошо, отколкото си мислих. Аз искам да се информирам съвсем сериозно, защото мога да кажа, че няма повече да работи тези теми. Тези теми вкарват в изключително в правни абсурди ме вкарват. Това, което може да направите, ви трябва да го направите. Знаете, че има и такива критерии за оценка на вредно медийно съдържание, които бяха приети и там изрично е разписано как следва да се процедира. За полезно медийно съдържание. Има, естествено. И това, което може да направите, е да се сезират институциите и да се покаже това, кое се прави, за да се защитат правата и интересите на конкретното дете. Ние ще ви сезираме за детето А. Искаме, ако има бланка или нещо друго, имаме конкретика, ще ви сезираме за детето А. Благодаря ви за любезния отговор. Разкажи за случая. Майка и дете. Майка и дете, баща с много власт, връзки и влияние, който и казва, ти ще видиш сега, аз ще се разведа, ще съсипя, ще изкарам луда и ще взема детето. Ние с тебе би трябва да се съмняваме, защото това е версия на майката. Общо взето това е версия на майката. Да. Обаче ако това е верно, кой защитава детето? Точно там е въпрос, аз това им казвам. Добре, майката в случая тя си има някаква теза. Обаче тя трябва да е безкрайно луда да играе по тая теза, защото това е ва-банк. Тя губи, тотално ще загуби детето, ако това не е истина. Според мен проблема е друг, че институциите не искат да чуят самото дете какво ще каже. Аз това им казвам. Детето няма защитник. Детето няма защитник в лицето на държавата. Не се даде право на глас на това детенце, затова и достигнах до медии да търся обществена подкрепа, медийна, да по някакъв начин гласа на това дете да бъде чут. Лично аз вярвам на детето си, вярвам, защото виждам болката в очите му. Виждам сълзите му ежедневно, виждам мъката му, виждам, че то категорично отказва да отиде при него. Но всъщност как ще помогнете, когато популяризирате неговия случай? Как си представяте вашата помощ? Защото това дете после ще живее в същото семейство най-вероятно. Не бива да ми го казвате, защото как помогнахме, когато нашата информация помогна да бъде осъден един педофил? Как помогнахме? Защото аз не мисля, че министерствата, чиновниците и бюрокрацията помага много, но нямаме друго. Аз се надявам повече на вас, отколкото на мен. Разбирате? На кого могат да се оплачат децата? Защото те търсят журналистите, не знам защо така се получава. Те търсят не само журналистите, те търсят и телефонната линия 116-111. Ние се сезираме съответно и от телефонната линия. Намират ни, колкото и да ви е странно. Така че ви каня, заповядайте, ако искате, един ден да проверите и да видите като по колко случая работи Държавната агенция за закрила на детето и по колко случая се самосезира. Тази така наречена национална телефонна линия 116-111 е абсолютно достъпна 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата и е безплатна към абсолютно всички мобилни оператори.
Там работят професионалисти, специалисти, които тяхната роля е не само да приемат сигнал. Те ще окажат и такава първоначална психологическа подкрепа на детето, ще го успокоят, ще му дадат съвет, консултация, към кого може да се обърне. Тогава, когато се касае за случай на инцест, за който говорите, могат и те са задължени да подадат този сигнал незабавно към дирекция социално подпомагане за извършване на необходимото проучване, включително към органите на МВР. Тъй, че има система, която може да реагира максимално адекватно и бързо. Самото дете може да се обърне и към нас. Има приемна на Държавната агенция за закрила на детето. Има информация, която е качена на нашия сайт. Включително господин Карбовски на нашия сайт може да се подаде и сигнал и от деца. Имаме такива случаи. Форма, която се подава сигнал, абсолютно се администрира, тъй че се проверява на момента. 8-годишно дете може да подаде сигнал? 9-годишно дете може? Нямаме ограничения за възраст, нямаме ограничения за форма. Подай сигнал, може да влезете. Сигнал, може и писмен сигнал, нямаме ограничения за форма. Но явно много пъти хората се обръщат към нас, заради може би една идея повече доверие, а и защото не знаят как от незнание. А защо мислите, че в момента институциите няма да ви съдействат? Защото така или иначе, по закон, няма какво да ми съдейства. Всичко ми е забранено да съобща име, аз не искам. Но дори ако снима майка му, която иска да се погрижи за детето си, а може би го и манипулира, са нещата, никога не са черно-бели, в случай аз не мога да покажа и майка му, защото по майка му те ще разберат кое е детето. Така. Нали така? Включително съм против и населеното място. Защото и по населеното място също може да се разпознае. Ако искате, можете да казвам и държавата, доктор Лилова, за да се знае, че въобще в България такива неща не стават или поне телевизията няма как да ги покаже. Тук съм малко възмутен. Господин Кърбовски, за нещо сте прав и ще кажа защо. Това са случаи на така наречените родителски конфликти. За съжаление, не е малък брой на такива родители, които аз спорят. Аз не искам да сбъркам на тази тема. За упражняване на родителски права. Така е, има го това. За режими на контакти. Тупът мъжете, че са педофили. Случва се често. Често се случва. Или че упражняват някакъв друг вид насилие. Просто че аз трябва да мога да работя и с детето, и с майката, и с бащата, и с педофила, и с всеки, нали? В случая отпада най-важното – детето и информацията за него. Но вие ще сте изпълнили своето задължение за съдействие, информирайки институциите за този казус. Ако институциите не са се ангажирали, те ще предприемат действия и вие ще свършили вашата работа. Моята работа е да покажа нещата, а вие да се самосезирате. Сега в момента ми казвате, че единството, което мога да направя, е да подам сигнал. Доктор Лилова, аз ще ви подам сигнал за детето А. В момента пак се подготвят едни други законодателни промени, да се промени гражданско-процесуалния кодекс и всички разводи да се изкарат от съда и да го вкараме в частния сектор. И най-ненадейно може да се окаже, че не вие сте по-подходящ, а другия родител. В кралството Великобритания детето има отделен адвокат. Това е адвокат не е на майката, не е на бащата, а е някакъв с много достоинства, сър, благородник даже, еди кой си, който е адвокат отделно на детето. За интересите на детето се бори човек с много добро име в обществото. Доказано. В Обединеното кралство, този пример е положителен, децата имат свой защитник. А тук уж много мислим за стратегии, превенции и конвенции, а се оказва, че за насилвани деца, деца, които се изхранват от кофите за буклук, които работят като просяци, риск няма. Риск има само да ги снимаш. А и да има, не бива да ги показваме по телевизията, защото това би съсипало тяхното детско бъдеще. Какво да направя аз? Нищо не мога да направя. Ще пусна реклама. No one knows what it's like to be the bad man. To be the sad man behind blue eyes. Гледате проект, нарекохме го всички ваши страхове. Говорим днес с институциите за това какво точно заплашва децата ни. Медиите намекват, че българите, които не искали стратегията за детето, били прости, защото видиш ли обичали да си бият челята. Обаче моята версия е друга. Българинът в голямата си част е прекрасен родител. Ноторно известно. Точка. Искам, без имена, да ни разкажеш твоите случаи,
Да започнем със семейството от... Семейството от... ме потърси в началото на миналата година, за да ми каже, че всичките им деца са отнети. Настанени са в приемни семейства и в различни кризисни центрове и социални домове. Срещу тях е бил пуснат някакъв донос. От кого? И от някакъв буден гражданин, който започва с това: уважаеми медии, спите ли? Формалният повод за това е един пожар, който става в дома на семейството. Те остават на улицата, защото изгаря абсолютно всичко и всички деца са там. В този случай родителите първо, което трябва да направят, е да спасят децата, но къщината изгаря. И вместо държавата или общината да им предложи някакъв подслон, те решават много лесно да се решат въпроса, просто да настанят децата в приемни семейства. Родителите остават без деца. А родителите остават без деца. Когато аз чух при тях, те бяха наели в центъра на един тристаен апартамент, бяха сложили лаптопи и телевизори и аз ги питах, защо са ви тия лаптопи и телевизори? И те ми казаха, ми социалните ни казаха да купим лаптопи и телевизори, защото трябва да има за децата. След което пък се оказа, че този апартамент бил малък, защото нямало 11 легла, а имало 10 легла апартамента. Следователно, това не било добре за децата. Съда всъщност сметна, че тези деца незаконно са настанени при приемни родители, тъй като ние водихме дела. Социалните много така агресивно се държаха към нас в делата. Твърдяха, че родителите са луди. Наложи се да минем през психодиспансера, където да се освидетелстват и където вещите лица да кажат, че тия хора са си абсолютно нормални хора. Държавата, по моя груба сметка, в този случай сигурно е похарчила може би 100 000 лева по грижа за тези деца. При положение, че майката не получава нищо друго, освен детски, тя не получава никакви помощи. А през цялото време, когато децата бяха настанени в тия домове, държавата им звънеше и им казва, че трябва ти мочила, вървете им купете. Трябва им това, вървете и купете. И родителите непрекъснато търчаха в този период да купуват някакви неща, да обикалят градове и села, да си виждат децата. Те харчаха луди пари, само за да отидат. Аз съм решил, че ще съдим държавата по част от делата, които съм водил, защото съда констатира, че децата са били държани дори без заповед. Тоест дори няма заповед административна. Изтекал беше срока на някои деца, съда ги беше настанил за една година, а те престояваха втора в това семейство, без да има никакво решение от никъде. Нали се сеща, че ако няма проблемни деца, няма да има съответните услуги. Самите служители, според мен, от една страна тънат в мизерия. Ако отидете в повечето такива служби, те изглеждат ужасно покъртително. Самите служители са ниско платени, те нямат голям стимул на моменти да работят. Обаче от друга страна това пък е някаква предпоставка за корупция. Не съм чул да има до сега акция, в която и да е било социална служба, един случай на корупция да се разкрие. Искам да ви сезирам за още един случай, в който ставате жертва на друга спекулация, и то е, че институциите създават условия за институционално отвличане на деца. Това е спекулацията и има на много места. Последният случай е, ще кажа доктор Лилова откъде. Вие го знаете, защото е в Родопите, на Балканите, в една планина, един град построен от Тодор Живков. Примерно. Добре ли е така? Та там има една жена, която е от близко село. Радвам се, че виждате ли в какъв абсурд ни вкарва регулацията? Просто това иска. Не е нещо срещу вас. Става дума за новородено бебе. Майката, може би, ще го кажа на простоват език, не е много умна. Може би не е много учила. И при не се взима детето на 13 годишната, която също има интелектуален дефицит много често. Нали? Не е ходила на училище, не е добре възпитана. Пак стават жертва на тази спекулация. Хората остават впечатление, че се взимат тези деца, за да се дадат за осиновяване, по какъв начин вече там ние не можем да кажем. Колко данни имате за такива родители? Това не е така. И ще посоча защо. Изглеждането на дете от семейството е крайна мярка, когато са изчерпани всички ресурси, за да може да бъде подкрепен родителя, за да полага адекватни грижи за детето. В случая... И когато се извежда господин Карбовски, мога ли само да уточня? Детето
не се настанява в институция. Има поредност на мерките, които са по закон за закрила на детето и стриктно се спазва това нещо. Проучва се първо. Госпожо Николова, взето от ковьоза. Не вярвам, че това е последната мярка и сте направили много, много, вашите агенти са направили много, много, за да преценят. Взето от ковьоза. От след раждането е взето веднага. Има ли тук нещо, което ви притеснява? Абсолютно. Господин Карбовски и ние за този случай също се сезирахме от социалните мрежи, така както и вие. И в момента правим проучване, за да видим какво е предприето, като адекватни ли са мерките, които са предприяти, как е оценен родителския капацитет на този родител. Нека да не е общо. Поне за вас да опитаме. Нека да не е общо.